Добър вечер, здравейте, приятели! Извънредните обстоятелства предполагат извънредни мерки и извънредни действия. Дали обаче има извънредни решения, ще разберем от моя събеседник тази вечер, тъй като днес имаше една от основните новинарски потоци. Един от основните новинарски потоци беше, разбира се, според мен, сравнително високия брой на машини за гласуване, които не работеха. Естествено, един от най-добрите и най-подходящите събеседници по тази тема е господин Божидар Божанов, кандидат за 49-то Народно събрание, също така и в кабинета Петков, министър на електронното управление. Потърсих го за коментар, той прие моята покана и това предполага извънредният епизод на Контракоментар тази вечер в деня, в който всички ние очакваме резултатите, ще се чешем по главите и ще се питаме каква е мислихме, каква стана. Извън опита ми за ирония, разбира се, темата е сериозна и важна, тъй като има и интересни обстоятелства. Например, факта, че по-големият брой от избирателите до този момент, съдейки по резултати от екзит полове, са предпочели машинното гласуване. Дори повече в Анкара, в региона на Анкара, пак към ранните часове на днешната вечер, при вечер информацията от екзит полове на агенции, които осъществяват, правят това нещо, проучват как са гласували хората по време на в течение на изборния ден, съобщава, че в региона на Анкара 80% са предпочели да гласуват с машини. Това сякаш разбива на пух и прах цялата идея, с която машинното гласуване беше, аз бих казал, отменено, макар че не е точният термин това, в предходния парламент, 48-я, и разбира се, демонстрира доверието на хората в този начин на гласуване. Какво обаче се случи днес, ще разберем от извънредният епизод на Контракоментар и моя събеседник, господин Божанов, ето го и него. Здравейте, добър вечер! Здравейте! Благодаря, че приехте поканата ми за този разговор. Наистина предполагам, че във всяка една централа, политическа, партийна или коалиционна в момента всички с нетърпение изчакват паралелното си преброяване от своите наблюдатели и застъпници. Наистина темата, струва ми се, е важна и тя наистина мисля, както казах току-що и в уводните думи, сякаш обезсмисли твърдението, че едва ли не хартиеното гласуване, използвам клишето, ще подобри, ще засили интереса, ще подобри резултатите и прочее. Но с вас да поговорим за това какво се случи днес. И това е първият ми въпрос. Поне докато аз следях, бяха над 60 машини, които може би пречупени през 12 000 секции, закръглям, не е съществено число, но все пак не е малко. Какво се случи днес, кои бяха причините за това толкова машини да не тръгнат, да не могат да отпечатат разписката и в крайна сметка, разговорно казано, да дадат фира? То, първо, в колко секции има проблеми с машините, които са им позволили да стартират и да се използват, е един въпрос. В колко секции машините периодично са създават проблеми, като неотпечатване на разписка, временно спиране, те като че ли са повече. Аз лично получих доста сигнали за това. Доста сигнали има и в Тиброиш и по медиите действително този така разказ се наложи. Да. Сега въпрос е обаче на детайлите, защо това става. Доколкото виждаме, доколкото всичките примери, или почти всички, са свързани с хартията, с ролките, които в един момент забиват принтерчетата на машините. По-често решение проблема е да дойде техник или самите членове на секционната комисия, да отворят там, където е ролката, да я наместят, да я сменят с друга и тогава нещата тръгват. Доколко разбирам и доколкото виждам картината, има проблем с хартията, а не с самите машини. Не, че кода нещо е грешен, не, че машините са забиващи, стари и така нататък. Просто хартията, която им е сложена, е неподходяща. Как се стигна до това? Да. Тъй като хартиената коалиция наложи това да има защитена хартията. Уж, т.е. така пише в кодекса. И това означава хартия от по-различен вид спрямо това, което е използвано преди. Само че за да запазят тайната на тази защитена хартия, казаха, тя не може да се използва за демонстрационни цели, тестови цели и тя се ползва само в изборния ден. Това можеше да бъде тълкувано по-креативно от ЦИК, но те явно са го изтълкували така, че не може да се тества с това. Това е следващия ми въпрос всъщност. Този проблем, който описвате, той е технически проблем, наистина,
вида хартия, грамажа на хартията, колко е дебела, колко е плътна и дали тя отговаря на онези, защото преди бяха разписките много по-елементарни, подобно на касова бележка, толкова тънки и толкова лесни да минат през съответното принтиращо, печатащо устройство. Но тук има три групи вероятни причинители или три институции, които биха могли да предотвратят този, да го предвидят и предотвратят. Едната, разбира се, е законодателя. Вие току-що обяснихте, че законодателя неглижираше сякаш този казус, въпреки аз съм чувал лично предупреждение в тази посока. Втората институция, разбира се, Централната избирателна комисия. Казахте, че може да бъде малко по-креативна. Ще ви моля да обясните как. И третата институция, по-скоро не институция, но третият субект в този разговор е фирмата, която доставя машините, Сиела Норма. Имаше ли какво да направят последните две групи? Законодателят е ясно, той вече е в историята, не е направил каквото е необходимо, не се е чул, слушал в предупрежденията, ЦИК каква креативност можеха да проявят и можеха ли Сиела да направят нещо по този въпрос? Ами, първо, законодателя, да, не се съобрази с нашите предупреждения, че може да има проблем с хартията. Че първо няма нужда тя да е защитена, тъй като самия QR код, който е подписан и криптиран, може да се ползва, за да удостовери всъщност, че това са истински хартии, истински бюлетини. Да. Но по наше предложение, все пак в изборния кодекс накрая се добавя... Ваше, продължаваме Демократична България. Демократична България, да. Подкрепено от всички, т.е. влезе в крайна сметка. Дори колегите от ГЕРБ, от ДПС разбра, че това има нужда. Станахме срок на ЦИК в рамките на 3 седмица да направи експеримент с новата хартия, за да види дали работи. И явно това е, нали, начинът, по който ЦИК можеше всъщност да направи по-сериозни тестови експерименти с тази хартия. Имах такава разпоредба специално. Те някакси са го проспали този детайл. Не са направили достатъчно експерименти. Така че ЦИК, да, можеше да се възползва от това, което в последните минути на изборния кодекс, защото това е преходна разпоредба и накрая, в 12 без 5. Преносно и буквално, защото горе долу тогава свърши заседанието, беше прият. Дали Сиела са можели да направят нещо, доколкото ми са известни штрихи от договора, този път хартията не е била в техните задължения. Предишните пъти те дори не са не е било в задълженията им, но не са помислили и предложили, защото договора не им запушва устите, поне по моя преценка. Каква е кореспонденцията, аз не мога да твърдя. Те най-вероятно са казали какви са спецификациите. Те, между другото, ги казаха и на запитване на нашата комисия по електронно управление, от която изпратихме председателката госпожа Константинова, изпрати въпроси към печатницата на БНБ и към Сиела, дали това, което е написано в кодекса, може да бъде изпълнено. Печатницата на БНБ изрази някои резерви, Сиела ни изпратиха спецификациите. Тия спецификации. Тоест, каква хартия е необходима, да. Не само хартия, а какви да са ролките, с какви размери, с каква дебелина, с каква тежест, всички тия неща, които те не са IT въпроси, те са по-физически въпроси. Те са технологични, физически, точно е думата, физически, да. Но такива спецификации, аз виждал в отговор на наше запитване, със сигурност ЦИК също ги има и би следвало да се съобрази с тях. Дали се е съобразила, предстои да разберем, но става доставено и използвано, дали е такова, което дори на теория би следвало да отговаря на изискванията на машината. Това е важно уточнение, защото наистина подозренията падат, поне моите лични, айде не подозрения, но упреци, са към две посоки насочени. Ясно е, че 48-то народно събрание каквото е можело е направило, каквото не е можело вече е в историята. ЦИК и фирмата, която доставя машините. Ако фирмата е казала ясно какви са изискванията, а ЦИК не е проявило необходимото в рамките на законотворчество, по-скоро отговорността, ако такава трябва да бъде търсена, наистина отива към ЦИК. Сега, 2-3 политико-оценъчни въпроса, с което на практика ще ви оставя тази вечер, няма да ви отнема повече време. Този проблем в какви мащаби е? Според вас компрометирали като цяло две неща. Първо, идеята за машинното гласуване, независимо от това, че има данни на този етап предварителни, разбира се, какъв процент са поискали да гласуват на машина. Дори Турция дадох за пример около Анкара региона, 80% твърдяха медиите до към 5-6 часа днес са предпочели да гласуват с машина. Тоест, политически идеята за гласуване с машина сякаш не се компрометира. Но политическият въпрос има и друго измерение. Внушаваното систематично
дълъг период от време, достатъчно дълъг период, недоверие, че това едва ли не опорочава. И тук вече въпроса за това на кой дадохте кодовете, нали, вие или там, който беше предлагал на някого кодове, не си спомням кой. Политическото доверие в процеса нарушено ли е? И ако е нарушено, по каква причина и как може да бъде възстановено по принцип? Ами, краткият отговор е не знам. И това ще предстои да се дискутира тази тема. Надявам се тези, които така сътвориха тези правила, да не използват собствените си пропуски, да кажат, ето машините не работят. Те са склонни да го направят. Склонни са утре да излязат и да кажат, както предния път повтаряха с дневника, е подправен, което се оказа и при... Просто това, лош превод на някой програмист, да. Да. Всъщност, че сега могат да излязат и да кажат, ето вижте, те машините този път па съвсем сдаваха багажа. С тях, дайте направо да ги махнем. Допускам, че има такъв наратив, който може да се развие. Това ще бъде доста неприятно, тъй като очевидно не вярвам. Става въпрос за пропуск, който те се въвели. Сега хората са намалили своето доверие в машините, когато са видели, че една машина забива, спира, не изплюва разписка и така нататък. Вероятно да. Но предвид, че в крайна сметка все пак повечето от тях, даже всички всъщност, са гласували. Видели са си разписка на машината, пуснали се я. Дори с тези малки проблемчета, по-скоро тези, които са избрали и имат доверие в машината, ще продължат да имат. Освен ако някой не тръгне допълнително да го срутва и не казва, това, което вие видяхте всъщност, то не е просто една картия, която е дефектирала. Това е фундаментален проблем в машинното гласуване. Някой е пипал кодовете, няма как да ги оставим. Надявам се такъв наратив да няма. Той ще бъде доста некоректен, най-меко казано. И всъщност да останем в техническите детайли и обяснения, защо това е станало и да го поправим за следващия път. Добре, има също един друг любопитен политически парадокс. Ще ви помоля и него да го коментирате. Между другото, този запис ще бъде публикуван и нашите зрители ще ни гледат след приключване на изборния ден, така че можете спокойно да коментирате по-ангажирано политически. Президентът Радев гласува с машина. Вицето Йотова гласува с машина. Те са хора номинирани и подкрепени и за двата мандата от Българската социалистическа партия, която лидираше, може би, хартиената коалиция. Ясно е, продължаваме промяната Демократична България, на машина гласуваха. ДПС, струва ми се, Карадайъ, дано да не сбъркам в момента, гласува на машина, но дори да гласува на хартия, точно така на машина. Електората в Турция, пак съдейки по предварителни данни, региона на Анкара, огромен процент гласуват на машина. Това е политическа оценка и всичките тези гласувания, нали, Нинова днес каза, че гласува за мира. Ще ми бъде интересно да разбера това отклонение в момента. На бюлетината пише ли за, против войната, нали, че гласува за мира, нали? Но това е, няма да ви карам да коментирате това. По-скоро има начинът, по който гласуват политиците, лидерите на партиите, той има символно значение. Какви символни послания отправиха президента, ДПС, вицепрезидента Йотова, гласувайки пред камера на машина, на фона на цялата тази многомесечна вербална, по-скоро битка, баталия за и против машинното гласуване? И вижте, президента и вицепрезидента в този дебат конкретно бяха на правата страна. Президента върна изборния кодекс с вето, имаше добри аргументи, ветото беше преодоляно. И ние ясно продължаваме промяната, пък и дори Възраждане бяха в защита на машините. Единствените в 100 случаи, в този пример, които така действат различно от това, което са гласували, е господин Карадайъ. Като, нали, аз тук не бих тръгнал да намирам някакво лицемерие, защото тяхната теза поне беше, нали, то е отново, но трябва да има и хартия за хората, които не могат с машина. Така че явно господин Карадайъ добра машина, той мисля, че не го е крил и в дебатите те признаваха, че машините са удобни. Сега въпросът е какво правим от тук нататък с изборния кодекс. Да, машините са удобни. Е точно този момент, в който и аз бих ви задал същия този въпрос. Какво правим от тук нататък? Очевидно, цялата сага около кодовете, софтуера, който някой го е подредил, така че, нали, в една или друга посока да бъде отклонен именно през
програмна намеса, програмна намеса. Какво правим от тук нататък? Наистина е абсолютно адекватен и валиден въпрос и не, добре, че си го зададохте и вие сам. Ами, аз се надявам първо да има стабилно управление, за да може да има някакъв интервал, в който спокойно да обсъдим промените кодекс. Защото в междуизборна ситуация да променяме пак изборния кодекс ще бъде доста лошо. В момента се създаде доста хаос. Доста толкова, не, може би доста няма да е лошо, ако бъде променен веднага, за да има достатъчно време преди местните избори и да се надяваме те няма да са две в едно с парламентарни нови предсрочни. Да, за местните избори трябва да помислим как тази хибридна система функционира, защото кодексът беше променен, гледайки как работи на парламентарни избори. На местни избори предполагам, че ще някои въпроси. Тоест има според вас участва... неща, които трябва да бъдат обсъдени за местните избори, именно предвид на това, че сега беше адаптиран процеса за парламентарни избори. Правилно ли ви разбрах? Ами да, сега. Тук става сложно, защото когато се отвори кодекса, той не се знае. Той се отваря, всеки почва да твори и да предлага. И тогава става страшно. Ние все пак направихме някои предложения, които за щастие бяха приети и с оглед местни избори. Защото когато можеш да отидеш на местни избори и да кажеш, аз искам за кмет и за районен кмет да гласувам на машина, но за общински съветник да гласувам на хартия, което по принцип кодекса не те спира по презумпция. Не, невъзможно, да. Предната му версия не те спираше. Това създава риск за това да гласуваш два пъти за общински съвет и нито един път за кмет. Защото, примерно, кажеш, той се избере на лотаж така или иначе, ние сега искаме за общинския съвет да има по-силен резултат, затова ще направим така. Направихме една поправка, която забрани този тип действия. Така че ние поне сме гледали и към местните избори, за да ги защитим от това, което беше вкарано като потенциал за хаос, но не знам дали всички аспекти са съобразени. Но риска пък да го отваряме отново на стабилно управление също не е малък. Така добре, че не знам коя е правилната стъпка. Разбирам. Да, това те първо ще го видим евентуално в когато се конституира парламента. Да обобщите. Моето мнение, аз си давам ясно сметка, че умишлено опростявам изказа, но аз бих поставил машината за гласуване като технологична сложност едно ниво под един обикновен посттерминал. Най-малкото за това, че няма възможността за безконтактно плащане, нали, с карта и няма необходимост от интернет свързаност. Не съществува такава. Тоест, машината за гласуване е доста по-елементарно устройство от един обикновен посттерминал, който е с буквално такива размери. Нали? Печата по същия начин, бележка след това, че връзката с банката е установена и че си заплатила еди каква си сума. Съгласен ли се с едно такова опростяване, защото в крайна сметка през подобни прости обяснения търсим отговора на въпроса колко сигурно е гласуването с машина. С вас сме правили този разговор, не само с вас и с Васко Величков, нали, ваш колега и близък познат. Простият въпрос е, аз казвам, гласуването с машина е много рисково, лесно за манипулиране и силно компрометирано. Какво ще ми отговорите? Ще ви отговоря, че това не е... Но влизайки във всякакви сравнения... Че това не е, прекъсна за секунда, че не е... Че не е какво? Не е вярно. Прекъсна за... Да, окей, не е вярно. Не е вярно. Но всякакви други паралели рискуват също да отворят пък врата за допълнителна атака. Ако кажем посттерминал, някой ще каже да дадем гласа на хората е по-важен от тук на транзакция. И ще е прав. Със сигурност ще когато сравнявахме дистанционно електронно гласуване с електронно банкиране, аз бях против тези аналогии. И някой да каже, то всички банкират електронно, защото не гласуваме дистанционно. Защото е само, че съгласете се, че човек може да пропусне да гласува, но ако компрометира банковата си сметка и изведнъж с няколко хиляди или няколко десетки хиляди лева олекне заради злоупотреба и измама, далеч няма да е толкова валидно това сравнение. В този смисъл, парите ни за мнозина са по-важни от гласа. Нали, доста хора няма да гласуват и днес, но със сигурност по друг начин биха реагирали, ако е компрометирана банковата им сметка. Така е, но задачата е друга. Тук има комбинация от интегритет и тайна на вота. Да. Може би прекалените експертни познания ми пречат в случая да направя едно прекрасно обобщение, просто да каже всичко,
всичко е точно. Няма грижи, него ще стане. Но все пак, както и в парламентарната трибуна съм казал, смятам, че сравнявайки всички аспекти, машинно гласуване е по-сигурно и повече гарантира това, че гласа ще бъде отчетен правилно от гласуването на хартия в България в днешния ден. Добре, да приключим тук, наистина. Аз се надявам, какви са вашите лични очаквания на база паралелното преброяване, което правите. Ще ви видим ли в 49-то народно събрание, защото този експертен разговор с вас аз лично планирам да го проведа и ще ви потърся, когато има подходящ момент и удобно време за двама ни, но няма да е излишно да се чува и това ниво на експертно говорене, което ви пречи да опростите нещата до заглавия, буквално до заглавия, да се чуе от парламентарната трибуна. Предвижданията вашите лични ще ви видим и в 49-то народно събрание. Ами, това ще бъде коментар, който няма да е на база на преброяване, екзит полове и така нататък, а на база на предварителни очаквания. Мисля, че имаме повече от 9 мандата в 23-ти район, т.е. че моето място е избираемо. Дали резултатите в крайна сметка са такива, ще видим съвсем скоро. Благодаря ви, пожелавам ви го искрено, без никаква политическа натовареност в това нещо със сигурност, просто защото наистина е необходимо да се говори по тези въпроси смислено от парламентарната трибуна, извън всички пропагандни клишета, които се наслушахме буквално през тези месеци. Божидар Божанов, кандидат за народен представител в 49-то народно събрание и бивш министър на електронното управление в кабинета на Кирил Петков. По въпросите за това какво се случи днес, какви бяха причините, какво можеше да се направи, за да бъдат избегнати тези проблеми и какво евентуално трябва да се направи в следващия парламент. Благодаря много за този разговор. Лека вечер и успех! Лека вечер! Благодаря!